така, питам се сега, но дали е моята глава, не знам, не съм сам, не съм и някакъв сибър хулиган. Разбираш ли ме, какво искам да ти кажа, само 3 ми ще те накажа, сме ще го намажа, силиците не са толкова мед, колкото мене. Трябва да ти кажа, че това им е проблема, това е моята сибърна дилема. Живота е много шарен, аз съм просто в тази ситуация заварен, не съм поварен, просто съм с главата леко потварен. Трябва да ти кажа, че силиматия на квадратчета. Ще ти кажа малко, момчета са капчета и много лапа капчета. Защо така? Защото леко е залитена цапната глава. На една улица живеем, тя е улица Сезам, и там никога не съм сам. Всичко мога да ти дам, защото аз съм много стебър и винаги съм ведър. Хей, дъжд да вали, сняг да капе, някой римата ми ще захапе. Ей ти момче, не се опитвай да влизаш в моето парче, защото римата ми тече много набързо. Трябва да ти кажа, че играя навързано. И така нататък, не мога да бъда кратък. Стига толкова. Всички изтърват, това беше за него. Продължай. Само цигарата да си допуша, защото вече ми дойде до душа, вече е близо 12 без 15 и трябва да ти кажа, моля те признай, че